Днес ще реагираме. Ама не бе, не като на Гери Никол, човек. Спокойно бе, ей ша. Топа, че говорим. Спокойно. Какво става, готини пичове? Днеска е много, много готин ден, защото преди седмица някъде моят приятел Томито изкара неговата дебютна песен, да наречем, която се казва Бон-бон и е между другото супер, супер готина. Та за тези от вас, които все още не са видяли, аз искам да достигна до повече, доколкото се може повече хора, защото наистина това, което времето, енергията и средствата, които е вложил в този проект, наистина се заслужава да има гледания и да достигне до повече хора, защото парчето наистина е добро. Айде да го чуем заедно, да разгледам клипа по-подробно, защото не съм го гледал толкова подробно. Мисъл, имах парчето само на... Така де, само го слушах. Клипа съм гледал няколко пъти, но е време и да го видим пред камера. Това е, хора, само преди да започнем, ако сте си приключите предварително FIFA 18, може да направите с моят код Choco 18 от OZONBG за 5% допълнителна отстъпка. Също така, ако сте си купите тениски Choco и всякакви други шапки, раници и всичко е в Sunday Habit, също долу в описанието. И също така, Instagram е хубаво, да го следвате, защото... Сега отивам на почивка и там ще е единственото място, което може да видите какво се случва с мен. Ами давай го, правим готови, айде! Кога да запиша екрана по принцип, защото аз забрах да натисна F7. Ай бати, Томе, дай му! Играем игра, в която още сме бигинари. Само да те гледам, да, стига ми, каквото и да носи, винаги отивай. Много як, много як клип. Тя не бърза, не си дава зор. Няма кола, има мотор. Никой не цепи басма. Това е Пловдив, капана, дай му така. Ти си бон-бон, ти си бон-бон. Подлодяваш ме да знаеш. Маската е яка. На който искам да отида, знаеш. Не, хора, това ми заслужава мъпсите, е супер. Супер ретен хит. Ти си купон, ти си купон. На който искам да оти да знаеш. Бон, ти си, бон, ти си, ти да знаеш. Бон, ти си, бон, бон. Бе, какви детални кадри има в клипа, а? Защо не ги оценяте тези неща? Само да спра да кажа, като излезе нашия клип Черешката, оценяйте, хора, всеки детайл, защото това е отделено време. Направени са компромис за това нещо и дори да ви се трогва за една секунда, повярвайте, това е много повече, ма много, много повече, дори повече от скандал. Боговете, дай му то ме. Тук имаше едно удължение. Добре! Цепи капката на две, само като мине. Не се надявай, тя ще те затмине. Обича груби игри и да боли. Ще спра само когато ми кажеш спри. Тя не бърза, не си дава зор. Няма кола, има мотор. На никой не цепи басма. Много яко, защото... И удря, и в клипа има яка мацка. И само двамата. И се пее за това. Всичко е супер. И е в Пловдив, моя град, неговия град. И е на яки места снимано. Много яко. И са яки и дрехите, всичко е яко. Ти си купон, ти си купон. На който не искам да оти да знаеш. Ако ми кажеш, какво стана? Просто по някой път решават, че сега е момента да спрат интернета. Знаеш, бон, ти си, бон, ти си, ти разнаеш. Бон, ти си, бон, бон, ти разнаеш. Яко е, че е избрал с режисьора това белия фон отзад. Не, с черно да е. Барабум бам бури бум бум. Барабум бам бури бум бум. Това къде е, човек? Барабум бам бури бум бум. Нямам идея. Уж съм от този град, това няма мисля, няма писала къде. Ти си купон, ти си купон. Трябва да го питам. На който искам да оти да знаеш. Ти си бон бон, ти си бон бон. Бон бон бон. Отлудяваш ме да знаеш. Ти си купон, ти си купон. На който искам да оти да знаеш. Бон, ти си, бон, ти си, ти да знаеш. Ела, бате, Томе, песента е убийствена. Надявам се, хора, да ви е допадна, защото на мен наистина много ми хареса. Така че, надявам се ви да харесате. Отивайте към
бомбона, харесвайте го, споделяйте го и го трепете от лайкове. Това се абонирайте за канала на Томи, защото той прави гивлей и ще раздаде 3, цели 3 тениски от песента Бомбон. Така че ай, хем да я слушате, хем да се кефите, хем да я спечелите. И да кажете, че се видяли от мен, ей, да му пишете съобщение, защото иначе ще ви се разсърда. С босайде сме окей, окей. Аз заминавам за доспад, снимам там вълк, както днеска качих на Покапърляка. Покапърляка, ако не сте го видяли, бързо отивай, защото беше много интересно. Въобще, каквото правихме през целия ден. Така че това видео ви е харесало, ако е така, един голям и масивен лайк. Тук мога да се абонирате, тук мога да гледате предното видео. Тук някъде мога да вземе тениски, аз бях Чоко Фрака, както винаги. До следващото видео.